Това предаване се излъчва със съдействието на AK Europe. Лукс имоти. Луксът е разумна инвестиция. Здравейте след кратката лятна раздяла. Лятото може да е към края си, но не и желанието за почивка на море. Днес в категория 7 звезди ще ви отведем в един уникален курорт, който се намира в близост до морския бряг и все пак далече от шума на тълпите. Тук вече ни очаква нашия консултант Никола Стоянов. Здравей, Никола. Здравей, Милена. На интересно място си ни поканил днес. Днес ви посрещам на едно много интересно и различно място. Колко апартамента включва този комплекс? Колко сгради има? Какви са удобствата? Какви са вариантите за забавление? Това е един затворен ваканционен комплекс, в който има абсолютно всичко, което бихте си пожелали. 5 плувни басейна, 2 ресторанта, един от които е открит с градина, различни спортни съоръжения, спа-център. На територията на комплекса има 3 типа апартаменти. Студио, едностаен и двустаен апартамент. Точно така. И разполагаме с 3 стандарта на обзавеждане и оборудване. Икономичен, стандартен и луксозен. В момента показвам стандартният тип апартамент с стандартно оборудване. С една спалня. Теракота е покритието, подовото навсякъде. Да, това е обичайното решение за апартаменти, които се намират в близост до морето или в морски курорти. Покритието на пода в хола на спалнята, теракот или гранитогрес. Така че да може максимално лесно да се почиства. Да, освен това не е студено, като в ски курорт, например, където предпочитаме да се слагат дървени или ламинирани покрития. Дневната част в апартамента включва кът с мека мебел, TV шкаф, трапезарна маса и кухненски бокс, който е оборудван с всичко необходимо. Кафеварка, кана за гореща вода, включително и прибори. Има в кухненския бокс. Разполага с всичко необходимо, като удобство за готвене, вграден хладилник. Фурна, котлони и микровълнова. Печка, да. Иначе интериора е семпъл, обзавеждането също решено е в много приятни светли тонове, така че да дава допълнително усещане за хлад и за простор в горещите летни дни. Нека да погледнем спалнята. Спалнята решена е в същите цветове, както дневната част на апартамента. Сравнително добър размер за една спалня, така че да може да побере двойно легло, доста голям гардероб, тоалетна масичка и 2 шкафчета. Климатик, телевизор, с кабелна телевизия. Как е по договор? Когато човек закупи апартамент, може ли да промени нещо в интериора? Не само, че може да промени нещо в интериора по свой вкус, но той има възможност или да избере стандартните пакети, които предлагаме, или всъщност да обзаведе целият апартамент сам. Много собственици, дори избирайки стандартен пакет обзавеждане, впоследствие добавят допълнителни елементи, допълнителни аксесуари, които допринасят за индивидуалността, чувството за уют във всеки един апартамент.
От двете стаи се излиза на един доста голям балкон. В апартамента има още баня с вана. Напоследък и в България се наблюдава тенденция да се строят курортни комплекси от затворен тип, отдалечени от морския бряг и от големите морски курорти. Никола, какви са предимствата на подобен тип комплекси? Защо въобще се строят такива? Предимствата на един такъв комплекс се изразяват основно в по-спокойната атмосфера, далеч от претъпканите комерциални курорти. Тези комплекси са на няколко километра, най-често 5-6 км от големите популярни курорти. Те са построени в зони с интересна природа. Какво представляват такъв тип комплекси? Какво включват в себе си? Това са така наречените затворени комплекси, в които задължително има всички удобства, които живеещите или почиващите биха имали нужда. Тук в този комплекс дори има и една много голяма конферентна зала, където биха могли да се провеждат и различни фирмени събития, семинари, конгреси и така нататък. В общи линии идеята е този тип комплекси да се използват целогодишно, не само в летния период. Разбира се, тези комплекси са подходящи за употреба или за обитаване през всички сезони на годината. На какво разчитат инвеститорите, строейки подобен тип комплекси? Апартаментите в тях се продават или се отдават само под наем? Строителните предприемачи през последните години започнаха да обръщат внимание на такъв тип обекти. Това е породено основно от търсенето на една определена група купувачи, които нарочно желаят да избягат от претъпканите и шумни курорти и да получат едно ваканционно жилище, което е в спокойна атмосфера, близост до планина или гора, но в същото време и близко до големите курорти, до плажовете, до местата за развлечение, до ресторантите. Продажните цени на такъв тип имоти са значително по-ниски от продажните цени на имоти в самите курортни зони, което произхожда основно от по-ниската цена на земята в отдалечените от курортите места. Тези апартаменти се строят основно за продажба, основно се използват за ваканционни жилища от техните собственици. Какви услуги получават собствениците, закупили такъв тип ваканционно жилище? Собствениците в комплекса получават пълен набор от услуги, свързани основно с поддръжката на комплекса. Комплексът разполага със собствен персонал, който се грижи за поддръжката на общите части. Тук имаме доста зелени площи, басейни, различни екстри в комплекса. Другата услуга, която те получават, е управление и стопанисване на техния имот. Повечето от собствениците, специално в този комплекс, са чужденци. Вече има и някои българи, които не живеят постоянно тук. Те имат нужда от фирма или персонал, който да се занимава с стопанисването на имота, с плащането на сметките, с плащане на данък, сгради, такси, смет. И третата услуга, която задължително се предлага в такъв тип затворени ваканционни комплекси, е самото отдаване под наем. Всъщност, или туристическите услуги, които се предлагат и на туристи. Ценното при такъв тип имоти е, че собствениците, когато не ги използват, могат да реализират добри доходи от туристически услуги, от нощувки, които се правят от различни туристи или наематели в тези помещения. Кои са задължителните услуги и кои услуги са по желание на собствениците?
Задължителната услуга е услугата по поддръжка на имота и на комплекса. Всеки собственик на апартамент в този комплекс заплаща такса по поддръжката, която зависи от големината на жилището, което той притежава. Колкото по-голямо жилището, толкова повече е и таксата. Радостното е, че такива комплекси са относително големи, с от 100 и нагоре апартамента в комплекс. И всъщност е възможно с минимални такси за поддръжка да се получи и добра поддръжка и добри услуги в самия комплекс. Втората услуга по управление и стопанисване не е задължителна. Тя е по желание на собственика. Собствениците, които имат възможност сами да се грижат за имота си, могат да го правят. А тези, които не живеят в България или са далеч от тук, заети в своята работа, могат да упълномощят управителите на този комплекс да се грижат за техния имот. Ако собственика реши да дойде и да почива тук едно известно време, а имота му се отдава под наем, как се случва това? Обикновено собствениците правят своята резервация няколко месеца предварително, така че няма проблем. Все пак, ако решат в последния момент да дойдат на техния имот вече отдаден на туристи, те биха могли да ползват алтернативен съседен апартамент на една по-приемлива цена с отстъпка. Качваме се на последния етаж на сградата, където има два големи луксозни апартамента. Във всички сгради на последните етажи са най-хубавите апартаменти. Нека да видим един от тях. Този апартамент е 180 квадрата, 80 от които са тераси. Хубавото е, че те са разположени почти на 360 градуса, като единствено на запад нямаме гледаща тераса, има на север, на изток и на юг. Този е един от 20-те по-специални апартамента, които има в комплекса. Те са луксозно обзаведени, имат и много тераси, както ти каза, и са разположени на последните етажи на всяка сграда. Самото обзавеждане е доста по-луксозно. Като започнем от кухненските уреди, тук вече имаме керамични вградени котлони, имаме миялна машина. Много приятно впечатление прави това, че са използвали архитектите всяка възможност, за да пуснат естествена светлина. Имаме вградена пералня, Вградена фурна, вграден хладилник, естествено всички пособия за готвене и хранене. един обособен мек кът отново. Вече имаме и меко покритие върху теракотения плод. Самите мебели са по-висок клас, решени са в светли тонове, които кореспондират на целия апартамент. Специално в този апартамент собственикът е избрал и много дървени елементи от истинско дърво. Когато сте правили интериора, сте се съобразявали с изискванията на собственика, или? Да, този собственик е един от тези, които избраха луксозния пакет обзавеждане с някои модификации от негова страна и си мисля, че се получи като крайна сметка един доста приятен апартамент. Много приятно, много раздвижено, разчупено пространството вътре в помещенията. Минаваме към голямата спалня, която за мен е и най-впечатляващата в апартамента, покрай един кът за работа. Тук виждаме, че има изводи за интернет. Да, един мини кабинет, би го нарекал, който решава проблема с липсата на обособен кабинет в отделно помещение. Мисля, че така добре се е сетил тук собственика за
тази възможност да я използват. Пространството в голямата спалня е решено в кръгла форма. Казваш, че няма обособен работен кът. Тук все пак виждаме още една възможност. Да, която може да се използва и като тоалетка. Целият апартамент е ориентиран в посока юг-изток и по-голямата част от спалнята е витрини, прозорци от горе до долу. Невероятна панорамна гледка се открива от тази лунна тераса. Натам виждаме морето, тук последните източни склонове на Стара планина. И от голямата тераса можем да влезем вече в втората, по-малка спалня. По-малката спалня разполага с две самостоятелни легла, отново тоалетка. Максимално добре е използвано пространството тук, така че да бъде сложен вграден гардероб с плъзгащи врати, за да не пречи на вратата да се отварят. Хубавото при тези апартаменти е, че всяка спалня разполага с собствена баня и тоалетна с душковина. Има и една по-малка тоалетна за гости, която е в непосредствена близост до входната врата. Подобен тип мениджмънт на такива курортни селища от затворен тип предполага и доста работна ръка. На тази големина, да речем, толкова голям курортен комплекс, каква е заетостта? Колко хора работят по управлението? Първата една година обикновено е годината, в която комплекса се подготвя за работата си през следващите години. Тогава се работи с един персонал, който е в случая с 300 апартамента, един персонал в рамките на около 25-30 човека. Втората и следващите години, когато комплексът добие популярност и започне да бъде посещаван от повече туристи, този персонал трябва да бъде увеличен двойно. В един комплекс с такива мащаби, един персонал от 50-60 човека е съвсем нормален. Каква е горе-долу възвръщаемостта на година, ако подобен тип апартамент се отдава под наем? Тези комплекси се намират извън границите на курортите, което предполага и възможност за постигане на едни доста приятни ценови нива, на които се продават имотите. Нерядко пъти такъв тип имоти са, може би, 2 пъти по-евтини от имоти, които са самите курорти. В същото време има много туристи, които търсят такъв тип настаняване далече от шума и блъсканицата, които са готови да платят и една добра цена за такъв тип настаняване. В крайна сметка възвръщаемостта се формира от цената, която се плаща за имота и от доходите, които той реализира от наеми. Поради ниската покупна цена и добрите ценови нива, на които се продават нощувките, възвръщаемостта в едни такива комплекси е значително по-добра от възвръщаемостта в имоти, които са скъпи като себестойност, а пък всъщност се конкурират в самите курорти с много други подобни построени апартаменти. Аз мятам, че в такъв тип комплекс като този, при добре разработен комплекс след първата година биха могли да се реализират възвръщаемост в рамките от 5 до 8% без особено много проблеми. При изграждането на подобен тип комплекс, строителните предприемачи
предполагам, че срещате доста трудности, свързани с инфраструктурата и с комуникацията. Все пак е в отдалеченост от населените райони. Въпросът ти е много уместен. В отдалечени зони като тази често пъти липсват комуникации като вода, канал, електричество. Понякога и път до самото място. Да. Тук в този комплекс на строителния предприемач се наложи да инвестира свои собствени средства в водопроводната мрежа, в канализацията, а също така и в изграждането на един асфалтов път от най-близкото населено място до тук. Това е често срещано и при други подобни комплекси. Строителните предприемачи следва добре да направят своите проучвания и най-вече своите сметки, за да видят дали едно такова начинание би било рентабилно за тях, дали тези разходи няма да са много големи. Разбира се, достиженията в техниката напоследък са доста добри в тази посока. Има вече на пазара и ефективно работещи самостоятелни пречиствателни станции и самостоятелни източници на енергия. Така че при добро желание биха могли да се оптимизират и тези разходи. Едно такова начинание все пак да не е толкова трудно. Спомена за това, че предимно чужденци инвестират в подобен тип имоти. Защо българите не го правят? Българинът все още е на мнение, че ценните имоти се намират в центъра на градовете или в центровете на курортите. На Запад практиката е съвсем друга. Хората, които могат да си го позволят, задължително се ориентират към по-периферните зони, в зоните с природни забележителности, с чист въздух, с спокойствие. Напоследък мога да кажа, че и доста българи все повече се ориентират към покупка на подобен тип имоти извън самите населени места. Добра инвестиция ли е закупуването на такъв тип имот? Имам предвид, ако собственика реши след години да го продаде, какъв ще бъде за него финансовия резултат? Аз смятам, че една такава инвестиция е много добра, при положение, че е изпълнено едно единствено условие, а то е управлението на този комплекс да бъде на ниво. През годините, през които собственика притежава този имот, той носи постоянно всяка годишна доходност. Когато собственикът реши, че вече може да продаде този имот и да купи нещо друго, по-голямо или на различно място, той обикновено го продава на една по-добра цена от тази, на която го е купил. Защото всъщност имотът има история. Намира се в комплекс, в който услугите са добри, са на лице. И всъщност самият този имот е генерирал вече доходност. Тоест новият собственик също ще продължи да генерира доходност. На тази тераса с впечатляваща панорамна гледка се разделяме днес. Радвам се, че успях да ви покажа един нов тип ваканционни жилища, много по-различни от тези, които сме свикнали да виждаме в пренаселените курорти. Усмихнат ден ви желаем и до скоро! Това предаване се излъчва със съдействието на AK Europe. Лукс имоти. Луксът е разумна инвестиция.